Здравей, приятели! Аз съм Васко от Отбор приятели и днес ще играем Буркан Цереване. Това цереване го планирах, нали, така доста време, но просто все още не исках, нали, не бях готов, но просто отдавна не бях бил качвал и мислех да започна това така Буркан Цереване и да започваме. Ако нали знаете повече за това Буркан Цереване, нали, бурканчета, какво ще има, казвайте ми, аз не съм много с буркан оцеляването. И скоро хекс поредица ще направя, защото просто ми трябват поредици. FIFA поредица ще водя с един много добър приятел. Той също е от отбора, но с него ще снимаме, той може би ще снима на Need for Speed, защото просто Те. Така. Те. О! Супер, стигнахме. Взехме диамантчетата. Взимам си инструменти. Те. Сега ще събера ето и дърво тук. Защото просто без дърво няма стане. Това се знае. Чайте малко сега. Това отгоре искам да събера. Така. Village Буркан линк за мапата да си изтеглите ще бъде в description на видеото. Доста дърво събрахме от тази капачка. Извинете, малко се бавя. Ще поздравя ключото така, докато събра. Те върнахме се с бая дърво. Опа. Так. Тук и така. Искам стигна до края на бутилката, защото там е най-удобно да се купае. Събирам се. Супер, стигнахме до краечето.
Странното е, че чу баяци. Мисля, че тук имаше спаунъри. Това беше дънжън, който имаше айтъм. Диамант! Прекрасно! Прекрасно просто! Още... Баси. Извинете. Ако знаете откъде мога да си взема фул бандикам, истински. Рекорд фалшив, не я си купувам. Да пиша в коментарите или да ми даде линк откъде да си го изтегля. Просто. Лаписче. Още диаманти. Вече се радвам толкова за диамантите. What the? О! Колко са? Shit. Урете бе, изроди! Шубра, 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 шубра. Убри! Ау! Shit. Скача пак. Супер, взех си го тука. Съжалявам, знам, че мога да го използвам като XP спаунър, но просто ме дразнят звуковете. Добре, това беше отиде доста скучен клип. Нищо кара. Опа. What? What? Това е там. Тук ще се направим. Так. Тук. Как че? Оф! Добре.